Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона с мен, Георги Коритаров. Ако случайно ви се е сторило, че не гледам в окото на камерата, то е защото се опитвах да вникна в няколко изречения, които отразяват позицията на българския премиер Пламен Орешарски по въпроса за аншлуса на Крим от страна на Русия при режима на Владимир Путин и при евентуалното обсъждане на санкции срещу този режим. И какво е отразено като отговор на премиера Орешарски преди заседанието на Европейския съвет в отговор на журналистически въпрос за евентуални икономически санкции. Българският премиер е казал следното нещо. Възможно е да дискутираме, но едва ли ще се стигне до решение за икономически санкции. Като цяло това не е най-добрият инструмент. Всичко би следвало да се гледа през призмата на оценката за въздействието. И по-нататък. Държа да подчертая, че ние не бихме подкрепили широкомащабни икономически санкции преди оценка на въздействието, тъй като нашите оценки показват, че ние ще бъдем между страните, които ще бъдат най-сериозно засегнати. По-нататък. Аз съм песимист по отношение на възможността да се стигне до широкомащабни санкции. Българският премиер изтъква, че има страни членки, които имат резерви по отношение на такива санкции. Най-вероятно е България да се окаже в една голяма група страни срещу едностранни широкомащабни санкции. И по-нататък. Това, което е по-вероятно, е да се дискутира списък на лица, които няма да могат да пътуват, както и евентуално замразяване на авоари на други лица. Това бихме подкрепили, въпреки че ще подчертаем факта, че по-нататъчното решение на въпроса относно Украйна неизменно трябва да мине през политически и дипломатически диалог. И сега забележете. Прекаленото разширяване на тези лица с важни фигури от руската страна може да възпрепятства този диалог. По отношение на енергийните цели, министър-председателят коментира, че е необходимо също да се направи оценка на въздействието, за да се види доколко високите екологични цели няма да затормозят икономическия растеж. Преди да коментираме това, може би ще го коментираме и заедно с един българин, който е украински гражданин, бил е министър на енергетиката в правителството на Юлия Тимошенко. Това е Иван Плачков. Добър вечер. Добър вечер, много ми е приятно. Господин Плачков, мислите ли, че Украйна може да разчита на международната общност, за да защити достойнството си и да си върне Крим? Аз мисля, че помощ тя на Украина трябва и тя ще бъде по много направления и политически, и икономически. И мисля, че тези процеси, дето преминават и ще ускорят интеграция Украина в Европейски съюз. И ако за Криму да казваме, Криму мисля, че Криму ще се върне на Украина, но мисля, че днеска и не е зоря, мисля, че трябва да премине някое време, защото хората, дето живеят на Криму, да разберат първото, че ако се измени ситуацията, подето като Крим анексирован на Русия, и мисля, че своето слово ще кажат кримските татари, защото Крим то земя на кримските татари. И мисля, че през 5-6 години ситуацията ще се измени кардинално и Крим ще се върне Украина, но ще се върне като
по-самостоятельно, так федеративно республика. А на помощь от Европы, мисля, че тя не веки чувства Украина, то есть помощь, чувство морально, политическое, мисля, ще бъдат много интеграционни процеси, такива по-първо и на енергетика, второ, мисля, че трябва да отменят визови режим, визи на украинските граждани на Европа и тако с прискорено вступление Украина до Европейския съюз. Господин Плачков, българският премиер Орешарски е заявил позиция, че неговото правителство е против широкомащабни санкции срещу Русия. Това притеснява ли ви? Изобщо въпроса за санкциите може ли да бъде един от инструментите при мощни, категорични, притискащи до невъзможност Русия да функционира като пълноценен организъм санкции? Ще има ли по-бърз резултат? Ще се откаже ли Путин от образа на довоенната нацистка Германия, която по абсолютно същия модел присъедини Австрия и Судетската област, както той присъедини Крим? Аз не може да разбера, що тако закъмнение на премьер-министр, защото действительно вие направите правильна аналогия, это чисто аннексия на территория на независимого государства, и да не спрем с политика на Русия, на Путин. Следующий шаг ще бъде и Восток, следующий Приднестровье. И аз ще мисля, че Румъния може зоря да каже, дайте ни Бесарабия, що тя до войната до 40-та година беше в състав на Румъния, вместе с бесарабските българи. И такова с политика тя може да приведе даже до такива много тежки последствия, где може да бъдат също такива тежки, може даже по-тежки, чем другата световна война. Зато и мисля, че трябва да санкции да бъдат такива ефективни, широкомащабни и такива имперски амбиции на Русия и на Путин, международното съобщество трябва да ги спре тази амбиция, защото ти може да ни заведат слишком много далеко. А от тази гледна точка, как оценявате позицията на българския премиер? Нека да подчертаем, това е премиер на коалиция на Социалистическата партия и Движението за права и свободи. Но аз оценявам като позиция не е прогресивна, не е далеко, по-русски може да кажа, далеко смотрящей. Недалновидна. Политика. Недальновидная эта политика. Я мисля, че то сиюминутно, где-то основана на сиюминутна политическая конъюнктура от политическата ситуация, зависимо от политическа ситуация, нескашната, наверное, на България. Аз не знам политическата конъюнктура на България нескашна, но мисля, че тя зависла от то и мисля, че Путин и Русия, вниманието с нея седя на Украина, мисля, че и на другите постсоциалистическите държави, такива как България, как Венгрия и Русия, всичкото време имаше имперски амбиции, и ти има ги и днеска, и ти ще се разпространяват, ще искат да ги разпространят не седя на Украина, но и на другите държави. И какво мислите по въпроса? Какво мислите по въпроса за енергийните инфраструктурни проекти? Според вас, какво е бъдещето на проекти като Южен поток, в основата на който е руски интерес, на Белене? Аз като министр на енергетика на Украина, на 3 правителства, на правителства
Пустовойтенко, Тимошенко и Хануров, и дал работали губернатор на Одесската область. Знам ситуацията по енергетика не е сега на Украина, но в Европе и мисля, тези амбиции на Русия днеска не са подкреплени, така да кажем, необходимост остра на европейските държави от руските енергоресурси. Днеска има силно много альтернативни поставки и на газ от Америка. Днеска виждаме цената на падва и мисля, че като стане по-малко поставки на енергоресурси от Русия, особено на газ. Но Украина потребяваше 55 милиарда кубометра. Днеска Украина съкрати потребява 30 милиарда кубометри газа. И мисля, че проигра повече Русия, защото няма такива голями покупатели и газ на Европа ще постъпава по-малко и по-малко. Европейските страни ще правят всичко да уменьшат потребление на русийски газ. И мисля, че економика на Русия ще пострада първата силно и ще доведе до това, че режим на Путина ще се свали достатъчно быстро, също така се свали режима на Съветския съюз. И тази политика на Украина и на другите государства ще бъде направлена на енергетична независимост, на енергетична диверсификация на енергоресурсите, дето купуват тези страни. И той ще приведе, защото бюджето на Русия се базира в основном на енергоресурси. И Южний поток ще няма да бъде направен, и Северний поток няма. Той не може да работи без украинската газотранспортна система, особено без украинските подземните хранилища на газ. Да. Благодаря ви за това включване. Не виждам никакви перспективи на политиката на Русия на ближайши 5-6 години. Благодаря много. Това бе разговор с Иван Плачков, бивш министър на енергетиката в 3 украински правителства. Сега се връщаме към разговора в студиото с Димитър Иванов, председател на Движението за енергийна независимост. Всъщност с него ще говорим за това има ли бъдеще за руските енергийни проекти. Чухте позицията на бившия украински енергиен министър. Няма бъдеще за руските енергийни проекти. И аз тук пред скоби, преди разговора, бих добавил, нали разбирате защо на Русия и е било нужно да държи Европа в тотална енергийна зависимост? За да може да манипулира с това, за да може да подчинява на политическата имперска воля на ксерокопието на някогашния национал-социализъм страни, които са зависими от нея. След секунди започваме разговора. Добър вечер и добре дошли на Димитър Иванов. Добър вечер. Доста категоричен беше бившия енергиен министър на Украина. Той беше категоричен в рамките на разумното и единствено вероятното, което ще се случва в бъдеще. Русия вече не може да вижда в Европа и в Съединените щати, в западния свободен свят партньори. Говоря не Русия като държавата Русия, и като народ, а говоря за режима на Путин. Режима на Путин, който е един доста експанзионистичен режим с очевидно фашистски и пронацистски елементи, няма да бъде приет като добър и надежден икономически, търговски партньор. Това ще пострадат всички проекти на Русия. Въобще цялата
много пъти е ставало дума и нашето движение категорично е защитавало тезата за необходимостта от българска енергийна независимост, от европейска енергийна независимост. Защото това е една политика на дефицит в Европа. Дълги години. Да се види ясно, че тези връзки, това разчитане на руския газ, което се преувеличава, между другото. Ма той го каза. И руския газ освен пада, всичко друго. Да, руския газ миналата година заема 22% в потреблението на природен газ в Европейския съюз. Беше доста повече през предходните години. Европа може без руски газ. Казвам го съвсем дефинитивно. Европа направи много грешки. Европа се лута по отношение на шистовия газ и шистовата революция 3-4 години. Лута се по отношение на други доставки, на втечнен газ. Най-вече било от Америка. Това е един нов източник. Но традиционните източници, като Катар, като Абу Даби, като Нигерия и като други износители, са абсолютно реални. Русия спечели десетки и стотици милиарди долари в високите цени на газ, които даваше на Европа. Тази европейска политика късогледа, и това е политика не на цяла Европа, а главно е политика на Централна и Източна Европа. Чухме какво каза Иван Плачков за позицията на Пламен Орешарски. Недълновидна, конюнктурна и до голяма степен е предателска по отношение на Украйна. И по отношение на България, което и на България. И на Европа. Защото този българо-европейски фронт, който предстои да се изгражда, трябва да се изгражда на независима енергетика, на солидна европейска отбрана и на разбиране, че режима на Путин застрашава света. Тези аналогии с Аншлуса на Хитлер са просто кристално видими в цялостното поведение. Тези, които си мислят, че може да съществува нов пакт Рибентроп-Молотов в Европа, са наивници. Чухме ги тези думи и в речта на Путин вчера, когато той обявяваше присъединяването на Крим. Присъединяването на българската позиция, която се обяви след изявлението на Станишев, да не бъдем с ястребите в Европа. Не знам какво имаше предвид под ястреби, но ако ястребите са защитниците на Европа от една агресивна нацистка политика на Путин, аз искам да бъдем сред ястребите. Ние трябва да защитим и България, и Европа от това зло, което е зло най-вече, разбира се, за руския народ. И тук тези русофили, казвам в кавички, които това не са русофили, това са защитници на фашистката експанзия на Путин. Защото германофили ли са тези, които харесваха Хитлер? Тези, които харесваха класическата немска философия, култура, наука, немския стил. И това са милиони хора по света. И голяма част от тях по нацистските концлагери. И голяма част от тях свършиха в нацистските концлагери. Така че нека да не изиграваме тук режима на Хитлер, режима на Путин, русофилството, германофилството и така нататък. Това са противоречиви, не различни неща. Това са противоречиви неща. И това ще става все повече и повече ясно. И аз тук искам само едно скоба да отворя, защото абсолютно се разгневих онзи ден. Знам, че има журналистически етикет и колегиалност, но имаше едно предаване на референдум по националната телевизия, което беше унизително за българските зрители. С Николай Малинов. С Николай Малинов. И не само с Николай Малинов. С видния ксенофоб и фашист Волен Сидеров. И с други хора и страната, която трябваше, позицията, която трябваше да бъде защитена от нашите участници, не беше убедителна. Затова имам една молба към вас, разбира се, в рамките на вашите никак не малки журналистически възможности. Искам да проведа дебат с този човек. С кого? С Николай Малинов. Защото аз съм завършил, както и вие, руска гимназия. Аз познавам руската култура. И произхождам от православно семейство, което са били ктитори и вярващи православни християни десетилетия и столетия. И този радикален
православен фундаментализъм, който се превръща в идеология на агресивния режим на Путин, искам да го питам той какви православни християни поздравява с Третата Кримска война. И ще бъда много щастлив. Това няма. Всеки ден ще го напомням това. Всеки ден ще реагирам с отворени писма срещу този човек и срещу неговите съмишленици, които са опасни за България, опасни за български интерес, опасни за хуманизма и опасни за православието. Да не говорим, че лидерът на БСП Сергей Станишев само и единствено с цел да успокои социалистическия електорат, който е бесен заради това, че БСП все пак не посмя открито да защити Русия, както го направи Николай Малинов. Той не е защити, той я възхваляваше. Той маршируваше. Николай Малинов я възхваляваше и маршируваше, което очакваха да направи Станишев. Но той не възхваляваше и не маршируваше, той подтичкваше, образно казано, зад Путин и за да успокои електората си каза: нали разбирате какво ще стане, ако Кърджали направи референдум, с което, ако някой ден се появят сепаратистки тенденции в Кърджали, да знаете, че подтика за това е даден от лидера на БСП Сергей Станишев, който аз по-скоро смятам, че мощен шамар върху българската национална сигурност с това сравнение. Да, нанесе мощен шамар. Това е недоглеждане и недомислене, но много ходове от ходовете и позициите на Станишев са плод на недомислене и така недостатъчно майсторство. Да. Но какво е мнението ми по този въпрос? Знам, че са между чука и наковалната. Руското лоби в България, на което фронтмените са в АБВ, дишат във врата на Станишев. Цяла България го вижда. Станишев трябва да оцелява. Вигенин направи едно достойно посещение в Украйна и го приветствам. Но след това атаката срещу тази политика, която Вигенин се опитваше по някакъв начин да представи къде като лична, къде като правителствена и така нататък, Станишев е смля. Ако Станишев не извади от парламентарната група на БСП, на Коалиция за България, което е едно доста силно име, този човек Николай Малинов, няма смисъл да ходи на европейски избори. Знаете ли какво ни казва Димитър Иванов току-що? Той ни казва: защо БСП се направи на европейска партия чрез Страхил Ангелов, който отиде в Сирия, да търси Асад. А за един човек като Николай Малинов, който възхвалява неонацизма на руската имперска политика, няма такава санкция. Не, няма. Задължително е, защото Страхил Ангелов е доста незначителна фигура и такива се използват. Това е издателя на Дума, Николай Малинов. Това е издателя на Дума и това е председателя на псевдорусофилите в България, защото българските русофили са против агресивната фашистка политика на кликата на Путин. Просветените русофили. Добър вечер на нашите първи зрители. Ало, добър вечер. Добър вечер. Явно аз съм един от тия русофили, защото тук публикуваме доста неща в интернет и гледам какво става в Рики там. И бих искал да кажа на господин Иванов, значи ние не би трябвало да говорим за русофили и русофоби. Аз мисля, че в България по-скоро имаме съветофили. Хора, които си мечтаят за съветските времена. Това е нещо съвсем различно от русофилството. Това са хора, които те наречения, да го кажем, нов социалистически човек, който беше създаден в социалните лаборатории на Москва по време на комунизма. И сега той е русофилът тук в България. Той е на принципа, ако може като едно време от тук, от България да се караме бокуците в Русия, те пък да им дадат тяхните бокуци и това нещо да се върви във веки веков. Така че много бих искал господин Иванов да разсъждава върху тая тема. Аз се смятам за русофил, но те ме смятат в интернет примерно за русофоб. Какво е русофил? Дали това е човек, който обича Толстой, Лермонтов, Пушкин,
или обича тая идеологическа доктрина, която беше на власт 70 години в бившия Съветски съюз. Благодаря ви за това включване. Още един зрител, мисля, че имаме. Слушаме ви. Благодаря ви. Да. Заповядайте. Благодаря ви, господин Коритаров. Темата е много интересна. И тя обхваща развитието на българския народ като цяло. И най-вече тази част, когато Русия е влияела на България по някакъв начин. Но този начин е достоверен и единствен човеколюбен. Да освободиш един народ и този народ да бъде неблагодарен, както се опитват някои сили в България днес, да оплюват Русия, това е параноя, това е болест нелечима. И цялата тази паплач, която се опитва да оплюва, както медийна, така и правителствена, така и палячовщина от президентството, тежко и горко е на тази сган, проклета да бъде. Добре, благодаря за това обаждане. Вижте с какъв ресурс разполага така нареченото русофилство. Аз първият зрител, който се обади, мисля, че имаме абсолютно сходно разбиране на въпросите. Той говори за съветофобията. Да. Аз съм съветофоб. Никога не съм приемал комунистическата съветска доктрина. В момента не приемам фашистката доктрина на Путин. И искам да ви обясня, че това е моето виждане. Неща като славянство, исторически белези, православие, да бъдат свързвани в един такъв изключително важен за света момент, какъвто е настоящите тези дни, в които живееме днес, и да бъде свързван Путин и неговия режим с цялата му агресивност, с цялата националистическа истерия, която върви в Русия, с русофилство или с любов към руската култура на хората, които изброихте, и могат да бъдат изброени и руската наука, и руската музика, и още руския дух, с това, което става в фашизираща се Русия, е много страшно. Казах ви, първите потърпевши ще бъдат тези руснаци, които ние считаме за свои приятели и които протестираха 50 000 души миналата седмица в Москва срещу Аншлуса и агресията срещу Украйна. Нали знаете за този професор по история от Московския държавен университет Зубов? Първият руснак, който открито не просто дръзна, той се изправи в цял интелектуален ръст и каза: това е повторение на Аншлуса, който нацистка Германия осъществи спрямо Австрия, и беше уволнен. И репресиите няма да закъснеят срещу тези хора. Защото авторитарен, репресивен е режима на Путин. Аз не смятам, че той, въпреки че съм го подозирал, че ще стигне далече, но не смятах, че точно сега, в този напрегнат за света момент, в тази ситуация, която Европа търси себе си и се намира в една не особено добра кондиция последните години, ще постъпи така подло срещу Крим и срещу Украйна. И срещу един братски народ, защото в Украйна живеят украинци много и немалко руснаци. И друго. Милиони руснаци. И това е престъпление срещу Русия на първо място. Искам да кажа на нашите в кавички бесепарски, съветски русофили, че това е престъпление срещу Русия и човечеството. Но ние ще бъдем следващите жертви. Като казвам ние, разбирам този бивш съветски блок, с който ако ние не скъсаме ментално и включително енергийно, военно сме скъсали, политически ус сме скъсали, имам предвид Европейския съюз и участието в НАТО, но ние трябва да скъсаме и с другите връзки, които крият опасност. Защото Путин държа Украйна в едно състояние на необявена война в години наред чрез дезертьора Янукович. Не, че съм... Аз си обичам и руския, и украинския народ, не крия. Фен съм на украинците. Такава въздържаност в момента, те са жертва. И
Така съм устроен, че аз винаги ще защитавам жертвите срещу агресорите, нашествениците и насилниците. Тук ще направим пауза за реклами и се връщаме в студиото след няколко минути. Вие сте с предаването Свободна зона. Продължаваме разговора с Димитър Иванов, председател на Движението за енергийна независимост. Говорим си за това има ли бъдеще за руските енергийни проекти. Всъщност това до голяма степен би могло да бъде исторически преведено така, как би могло да се развива инфраструктурното и икономическо партньорство между Третия райх и западните демокрации след 1938 година, когато се присъединява Судетската област, а преди това Австрия. И тук, между другото, отговора на историята е прелюбопитен. След аншлуса на Австрия и присъединяването на Судетската област от Чехословакия по мирен път, забележете, през 1939 година се изключва пакта Рибентроп-Молотов. Тоест, явно има някакви варианти да партнира света с експанзионистични диктатори, но пък след това плаща непосилна цена. Точно така. Аз лично пък и смятам, че кръга от моите близки хора не искаме да плащаме тази цена. Съвсем категорично. И независимо от икономическите интереси, независимо от алчността и безотговорността на редица хора, които виждаме в България, виждаме в Европа, виждаме в целия свят. Искам тези хора да се замислят и да си поемат отговорността като лидери за това какво могат да донесат на стотици милиони и милиарди хора като нещастие. Ако България продължи това, казвам, вече приключващо партньорство енергийно, за което е и повода на нашето предаване. С Русия приключващо, с Русия. Да. Продължиме реализацията на Южен поток. Продължиме да действа мораториума за шистов газ. Продължиме да бленуваме разни лудости за Белене. Не намериме веднага диверсификационни възможности за доставки на газ. Собствени, като казвам шистов газ, имам предвид всички възможности за собствени източници. Диверсификация бърза, било с терминал на Бяло море, било север-юг. Има много технологични възможности. Ние трябва да поставим една такава високо отговорна национална задача до 1-2 години да престанем да внасяме газ от Русия. Това е възможно. Цените на газа ще намалеят. Повтарям, цените на газа ще намалеят, защото се изненадвам. Дори експерти енергийни говорят, че втечнения газ, било от Катар, било в бъдеще от Америка, било, ако искате, от Тринидад и Тобаго, която изнася втечнен газ, ще бъде по-евтин от цените по 450-500 долара на газа, който по тръби получаваме от нашия близък по-голям брат. Сега тук казахте нещо в сферата на политическата фантастика, като използвахте израза ние трябва да решим да преустановим получаването на газ от Русия. Кои ние? Това трябва да бъде субектно определено. Някакво българско правителство трябва да вземе такова решение. Това правителство на Пламен Орешарски, което ти казва, че да се дискутира списък на лица, които няма да могат да пътуват и замразяване евентуално на авуари, това бихме подкрепили. Обаче не бива да се разширява прекалено много с важни фигури от руската страна. Ами нали точно на тази първата част Руската дума се подиграваше и поиска провокативно да наложат не на 12 човека, а на всички. Ето е българската позиция. Това не доказва ли тезата, че сме пета колона на Русия в Европейския съюз? Не пета колона. Те са като отдел на руските секретни, външни, икономически
структури, газови енергийни компании. Аз не вярвам, че Орешарски, неговата политика е свързана с добро бъдеще за България. Това не го вярвам много отдавна. Кое правителство би направило това, което казвате вие? Какво? Може би това е депресията на България, това е трагедията на България в момента, защото ако вземем идеята за алтернативата на Орешарски или алтернативата на БСП и ДПС в лицето на ГЕРБ, които казаха, да, ние одобрихме и подкрепихме Южен поток. Да, и го харесва. И не сме и Борисов чули го сега харесва. господин Те не разбират проблема на Южен поток. Те не разбират проблема с партньорството с Русия, опасността. Те забраниха и шистовия газ. Те наложиха мораторика единодушно. Да. Това е драмата. Мисля, че това е огромната драма и затова българското общество се лута и страда в момента. Вие да чувствате така един пролетен полъх, мощен, който да показва за чувство на алтернатива или на надежда. Само като си отворя прозореца на колата при шофиране и почна да се оглеждам. Се усеща пролетен полъх и алтернатива. Минавайки през зелени полета. Сега, приказките на Орешарски ми приличат малко на това, че към тези санкции, които той предлага, мога да му предложа да заплашиме Путин, че няма да го поздравяваме за рождения ден. Да. И ред други такива. Сега това са смешни. Да. Това са на хора безотговорни, ви казвам. За съжаление, водач и голям лидер в това отношение е госпожа Меркел. Големите надежди на Европейската народна партия да спаси и да поведе Европа към нещо добро в тази сложна икономическа, военно-политическа ситуация, за мене са много трудни, прогнозируеми в посока на добър изход. Извинявам се, ще репликирам. След като един бивш германски канцлер, след падането му от власт, премина на работа в Газпром, това беше Герхард Шрьодер, да се очудваме ли, ако някой ден и госпожа Меркел отиде на някаква подобна работа? Това няма да очудваме, още повече, че партийните другари на Шрьодер са партньори в правителството. Да. Разбира се, има широко правителство, каквото се готви според мен и в България, с оглед на подхода към евразийското ни включване. Но се надявам, че ще се намерят разумни и така категорични хора да противодействат. Да видим. Нека да чуем зрители, защото още те може да противодействат. Добър вечер. Слушаме ви. Добър вечер. Заповядайте. Чудесно, господин Коритаров. Единственото, което като забележка имам към вас, теоретично, може би и към вашия гост, защо трябва да бъде правена асоциация между политиката на Путин и политиката на Хитлер? Нека да търсим в семинариста Сталин асоциацията. Защото знаете какво направи Рудолф Хес? Знаете за какво говоря? Имате предвид полета му до Великобритания ли? И не само. Защо трябва да се смята, че това е нацизъм? Това е нацизъм. То започна по нацистки модел с репресиите и избиването на стотици хиляди чеченци по време и на Първата и на Втората чеченска война. Започна с ксенофобски нагласи и ксенофобска политика от страна на Москва към Северен Кавказ. Освен това... А вие знаете ли колко хора Сталин изсели от Крим? Вижте, ако предлагате да разширим аналогията между Путин, Хитлер и Сталин, това може да се направи, разбира се. Само може, съвсем допустимо. Да се изгради един общ образ. Разбира се. Общият образ между Хитлер и Сталин е чудовищен. Усъвременен в лицето на Путин. По-голямото чудовище е Сталин. Добре, това вече... Това вече е лично виждане. Да чуем следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер, господин Коритаров. Аз не мога да разбера, ние толкова много говорим и се страхуваме за газта и за енергетиката на България, че много е зависимо от Съветския съюз. Така го казвам аз.
не Русия, това е Съветския съюз. А защо не продължаваме ние, след като знаем и говорим, че за 50 години ние имаме газ да захранва държавата ни в Шабла, в Галата, Варна, защо тези находища не почнат да се разработват и да станем самостоятелни ни, след като за 50 години ние ги имаме тези работи? Много интересен въпрос е това. Ще ви отговорим. Да, аз мисля да започна от този въпрос. Точно така. Защото други го изяснихме за Сталин и Хитлер. Да, ще получим събирателен образ. Да. И ще се бориме с всички сили и средства срещу това. Но нямаме, уважаеми господине, в Галата и в Шабла газ за 50 години. В Галата газа е за няколко години. Там добивите са от порядъка на 200-300 милиона кубически метра или около 10-12% от годишната ни консумация. А в Шабла са също малко. Имаме ресурс, прогнозен ресурс от шистов газ в порядъка между 400 и 500 милиарда кубически метра, или това прави около 120-150 години. Имаме прогнози, дълбоководни сондажи на газ. Между другото, шистов газ има доказани в момента. Ако се дигне мораториума утре, и това е задължение на ГЕРБ, веднага да внесат проект за вдигане на мораториума, в Девенци, Плевенско се установи шистов газ, там се правеше сондаж по повод на газ, но има шистов газ, който може да почне да се работи утре. В Черноморската дълбока вода също има прогнозни количества от нефт и газ. Но няма доказани, освен шистовия газ и шистовия нефт, други, така да кажа, стратегически запаси, които могат да гарантират българската консумация в следващите 100-120 години. А виждате каква е ситуацията, това е забранено. И тази забрана за мен категорично е услуга на Газпром и на руската политическо влияние, политическата инвазия на Русия в България. И тази забрана като услуга на Газпром и на руското политическо влияние е направена от правителството на ГЕРБ. Да. За съжаление. За съжаление. И това създава чувството за безнадежност. Ние всъщност 3 години провалихме тези проучвания. Имаме мораториум от 2 години и половина. Преди 3 години министър Трайков, който сега така изразява много реформаторски позиции, не можа да прокара проучванията и добива на шистов газ. Тук смехотворно свържват шистовия газ с Шеврон, а над 100 компании в Америка го добиват. И Шеврон е една от тези. Дори не най-големия, дори не знам, сред първите, които добиват шистов газ в Америка. Но това са отделни въпроси. Корпоративни, политически. Ето това е пътя, който трябва да вървиме. И тогава ние може да се почувстваме независима страна, която е стъпила на краката си, която може да кани туристи, защото в момента в източна Украйна наричат руснаците туристите на Путин, които правят това, което правиха няколко седмици в Крим. Преобличаха се в маскировъчни дрехи. Хора, вчера има съобщение на департамента на щатите, което казва, че е доказана връзката между руската армия, между руските специални служби и събитията в Крим. И за мен това нямаше никакво съмнение. Никаква изненада. И никаква изненада, защото Путин не лъжеше, че са си купили от магазините тези за военно имущество, са си купили маскировъчни дрехи. Ето това ние трябва да правиме трескаво и енергично. Което пак ни връща всъщност 1 септември 1939 година, провокацията, която е претекста Германия да нахлуе в Полша, нали, после се оказва, че преоблечени в полски униформи есесовци правят провокация на границата. Да, тези хора имат взаимни методи, такива обмян на методи и тактики. Този човек е изучавал нацизма, между другото, много подробно. Той не само го изучава, той е живял в Германия, той може да ползва нацизма в оригинал, в оригинални източници, познава, предполагам, историята и според мен с това го прави още по-опасен. Ако обаче, защото ние хубаво си говорим за енергийни проекти, за това, че те вече би трябвало от гледна точка на този тип говорене, който ние възпроизвеждаме, дори може да се каже, че
страни членки на Европейския съюз би следвало демонстративно като политическо послание да се откажат от работа по такива проекти, за да бъде това част от сигнала към Москва. В същото време обаче, това разбира се не само, че не се прави, а ако анализираме много внимателно заявеното от премиер Орешарски, нямате ли усещането, че то не просто е опит да се прави козметична политика, която в основната си същина е проруска, а това, което четем между редовете, е намерение непременно да се преборят за реализация на руските енергийни и всякакви други проекти. И интереси. И интереси, защото с тази мекушавост какво съобщаваме на Москва? Съобщаваме... Ние сме вашите хора тук. Ние сме вашите хора, не искаме да се разваля никаква... Затова поставих въпроса пред Станишев, който все още мисля, че дълбоко в себе си мечтая за европейска кариера, която и има. Да може да прецени заедно с така като Вигенин и други хора, не ги познавам добре, да преценят те с тази профашистска политика на Путин ли ще върват или ще върват в свободна и демократична Европа и свободния свят. Това е важна дилема, защото за техните противници АБВ ми е ясно какви са и на къде върват. Те са за Путин. Но да ви кажа един така дребен факт, предполагам, че и зрителите са го пропуснали, дойде едно съобщение, че Русия прекъсва преговорите за промяна цената на газа. Преди няколко дни, преди референдума в неделя. Това е същата тактика, която играеха на украинците. Ако вие клекнете на нашата политика, приветствате нашите действия, играете в нашата евразийска игра, както на Украина го дадаха по 260 от 460 долара газа за една нощ. Го намалиха с 40%. Те прекратяват договорите, прекратяват преговорите за намаляване на цените и казват, ако дойдете при нас, ние ще ви го дадем на 260 и на вас. И вие ще станете най-щастливия премиер в България. Парното ще падне с 30-40%. Всичко ще падне в България. Ще започне индустрията да работи, нови работни места. Сега, това е идиотска политика. Защото тази политика украинския народ вече изпита на гърба си. Янукович и неговата шайка ограби Украйна, остави я фалирана, десетки милиарди заграбиха и сега като едни криминални престъпници бягат по света и се крият в руските степи. Сега това в България да се повтаря е много мъчително. Не е невъзможно, но е мъчително за българския народ и не бих посъветвал БСП, ДПС и българските проруски олигарси, мнозинство да вършат това. Антибългарски ще събудите гнева на българите. Много сериозен гняв и ненавист. Но, за да се върнем пак на санкциите, каква аналогия ми прави впечатление? Как света накара дивия режим на Иран, който беше по-малко опасен от Русия, защото Русия има огромен ядрен готов арсенал. Докато Иран на 67-та сесия на Генералната асамблея на Общото събрание на ООН в Ню Йорк, Бенямин Нетаняху рисуваше бомбата докъде е стигнала. Да, нали? Имаше спомням си, да. Та, с санкциите, наложени на Иран, разбиха тяхната валута, дестабилизираха икономиката и свалиха... И дойде Рухани. И дойде Рухани. Така. Дойде Рухани, който аз не му вярвам 100%, но Рухани започва някакви преговори. Да. Докъде ще стигне цялата тази история, ще видиме. Но след като не искате толкова да се връщаме в историята 70-80 години към Хитлер, нека да погледнем съвременния свят с Иран. Големия приятел на Путин. Иран, който развива религиозен фундаментален ислямски фундаментализъм от шиитски тип, както Путин се опитва да развива православен фундаментализъм от кремълски тип. От кремълски тип. И Иран, който нямаше ракетите и ядрените бомби, Русия разполага и Русия излъга Украйна най-нагло с мораториума от 1994 година. Тук също смятам, че САЩ и Англия имат своята
своето задължение към този мораториум, защото ако украинците не бяха толкова наивни да вярват на големите честни държави и не бяха подписали този мораториум, третата ядрена сила. Сега Путин щеше ли да влезе в Украйна, ако имаха ядрените ракети? Как ще влезе? Няма. Нямаше да марширува по границата. Нямаше да пуска хиляди провокатори в Харков, в Донецк, в Одеса и така нататък. Ето това е истината и затова Запада трябва много сериозно да направи тези анализи и трябва сериозно да стъпи на краката си като защитник на свободния и демократичен свят. Говоря за западните лидери. Сигурен съм, общественото мнение на Запад и в Западна Европа, и в Америка, и в Канада, и къде ли не, е наясно с това, което се случва. Посланието е: пазете си ядреното оръжие и не подписвайте договори с Русия, защото... А тези, които нямат да си създадат? А тези, които нямат да си създадат. Ако не ви харесва, или се разболявам, или не се разболявам. Ако не ви харесва аналогията с Иран, можем да направим аналогия с Ирак. Защото военното нахлуване на Саддам Хюсейн в Кувейт, присъединяването на Кувейт с армия, завърши с пустинна буря, която беше военен отговор на света. Сега Путин прави мирен аншлус, мирна анексия на Крим. Не е много мирен. Не е много мирен, но привидно е радват се, размахват знаменца. Следователно, отпора на международната общност също е добре да бъде в рамките на тези мирни параметри, но с стойност, която ще принуди Путин да се махне оттам. Тоест, широкомащабни, пълнокръвни, стойностни санкции, а не каквото говори българския премиер Орешарски. Нали така? И една група европейски премиери. И което, за съжаление, се чува и от Американския департамент. Ако Съединените щати и Европа не могат да създадат система, такъв вид мерки, за които говорим, твърди, категорични, които ще принудат, до тогава имаше международна коалиция, тогава пристигнаха в залива самолетите, тогава имаше война, ясно военно намерение. Сега се казва, няма да приложиме военна сила. Ако те не разберат, че този уродлив посткомунистически, олигархичен, мафиотски свят, който остави студената война след себе си, не крие опасност за световната сигурност. Казвам, ако те, имам предвид лидерите на Америка, на Европа, на свободния демократичен свят, това ще бъде трагедия за целия свят. Просто това, което те се опитват някакси да сгълчат Путин, да накажат някои негови приятели или близки съратници по 10-15 души, е смешно. Всички ще платиме цената. А те ще платят цената на това, че ще загубят тотално доверието на стотици милиони хора, които разчитат на сигурност, мир и развитие на тези западни лидери. Но така или иначе, в България ние ще направим това, което трябва. Това, което сме длъжни. Защото може много да се говори и за историята на Втората световна война, и там са страхотни аналогии, кога Америка се включва, какво става. Ние преди предаването се говорихме. Да, чак 2 години и половина, декември 1941, 2 години и 3 месеца след като войната е в ход и е взела милиони жертви, Америка влиза, защото удрят Пърл Харбър. Сега, аз не мога да си представя свят, в който Америка чака руските ядрени подводници да ударат Ню-Йорк. До тогава този свят няма да бъде нормален. Защото ние вече влизаме в ненормален свят. Защото това, което се случва в Украйна, е провал на основния принцип и задача на Европейския съюз. Абсолютно. Абсолютен провал. Генериране на сигурност. Генериране на сигурност и мир. Абсолютен провал. Щом ти на границата си едно агресивно, свирепо куче не можеш да отзаптиш и се криеш заради някакви милиардни сделки, инвестиции и какви ли не други уж важни неща. Тогава няма смисъл от това. Тогава няма смисъл от този Европейски съюз. Това е финала на днешното издание на Свободна зона. Това са посланията, които чухте и от вас, зрителите, които се обадихте, и от моя гост Димитър Иванов, и от един 3 пъти бил министър в украински правителства, българин,
Срещу нацизма трябва да се противопоставяме на време. Това трябва да направи светът и срещу Владимир Путин, за да освободи Крим от руската анексия и да върне тази територия там, където и е юридическото и политическо място, в състава на Украйна. След няколко минути останете с новините на TV+, и с девиза на предаването ни "Пещерата прави свободата".